Здравейте, гледате борсовата информация, подготвена за вас от Алеко Дянков, аз съм Петя Пенчева. Поевтиняването на пшеницата продължава. От доклад на Международния съвет по зърното става ясно, че в цял свят се наблюдават продажби на големи количества, което води до спад на цените. Така в понеделник хлебното зърно в Чикаго загуби 9 цента до 552,50 за бушел, а европейското поевтиня с 2,25 евро до 222,25 евро за тон. На минус остана и американската царевица, чиято цена падна с цент и половина до 433,50, докато соята отвъд океана добави близо 15 цента до 1175,25. В Париж царевицата поскъпна с 50 цента до 209 евро, а рапицата остана на 462 евро за тон. При днешната предборсова търговия в Чикаго всички основни контракти са на червено. Юлските доставки на пшеницата са с минус центи 3 четвърти до 550,75 цента за бушел, а царевицата губи 3 цента и 3 четвърти до 429,75 за бушел. Соята от юлския контракт днес по обяд поевтинява с цент и половина до 1173,75 за бушел, а соевото масло губи 0,19 цента до 43,30 цента за фунт. Соевото брашно пък остава на $372,80 за тон. По обяд в Париж контрактите също са на загуба. Септемврийските доставки на пшеницата губят 1,50 до 220,75 евро за тон, а царевицата от августовския контракт поевтинява с 1,75 до 207,25. Августовската рапица се продава на 458,50 евро за тон, което е минус 3,50 евро. На селскостопанската борса в Ешборн за един тон обезмаслено сухо мляко от юлските доставки се предлагат 2460 евро. За един тон масло с доставка през същия месец има оферти на 6600 евро, а цената на 100 кг ноемврийски картофи за преработка е все така 17 евро и 50 евро цента. Цените на петрола днес се движат надолу. Американският суров нефт губи 27 цента до $81,36 за барел, а сортът Брент се продава за $85,73, отчитайки минус 28 цента. По обяд природния газ на нидерландската виртуална борса струва 34,71 евро за мегаватт час, което е плюс 11 евроцента. Така завършва борсовата информация. Останете с нашата програма.